Добър ден, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вторник е и започва семейното интересно предаване «Мисия Добро семейство». С мен е водещата Ирина Милчева, педагог, психолог и медиатор. Днес е Международният ден на възрастовото многообразие. Светът е пренаселен, но сред нас има хора от най-различни възрастови групи. И за това е интересно и всеки в различната си възраст чрез нея ни учи, така че нека да се поздравим, че живеем в мир и сговор всичките поколения и генерации, които в момента се намираме на земята. И дай Боже да работим в тази посока, да укрепва разбирателството между нас. Международен ден честит на възрастовото многообразие. Уважаеми зрители, можем да живеем с пълния си потенциал, само ако сме разрешили за себе си най-големите въпроси на съществуването. Ако добре познаваме феномена смърт и ролята му в живота на човека, ако знаем що е свобода, ако се справяме с изолацията, самотата, ако приемем, че в много голяма степен около нас стават процеси, които като че ли са безсмислени. Тоест, темата за безсмислието в човешкия живот е една много интересна тема. И ако ние разрешим тези големи въпроси, имаме отношение философско правилно към смъртта, свободата, изолацията, самотата, безсмислието, тогава ние можем да се справим с следващата глава на своя живот. Тогава ние ще познаваме изкуството на живота. И аз бих прибавила към тези термини, ако можем да се справим с златната възраст, което много от нас го наричат предверие към истинския живот, нека да наречем тази златна възраст, че говорим и за старостта. Тя се включва в понятието златна възраст. И ако можем да се справим с тази следваща глава на своя живот, старостта, тире златната възраст, и я приемем точно такава каквато е, ние ще сме се справили с едни от най-големите въпроси на съществуването. Първо, защото много малко хора достигат до зрялата възраст и до златната възраст. И второ, защото живеем през златната си възраст в свят, в който вече са по-малко на брой нашите приятели и познати. Свят, който в много голяма степен се променя, но и ние сме в невъзможност да сме навън сред кипежа му, така както бяхме, когато бяхме млади, сред кипежа на живота и го познавахме изтънко, доколкото е възможно, когато си навън, да виждаш процесите, които стават в заобикалящия ни свят. Ако тази нова глава, която аз нареках, нова глава в живота ни, която аз нареках златната възраст, ако тогава съумеем да рестартираме живота си, като вече влезли в пенсионната възраст, тогава може човек да се превърне в така наречения модерен възрастен. Тоест да еволюира от фиксираната си нагласа към себе си в човек, който търси развитие в света наново. Ако се превърнем в модерен възрастен, и за това работим и за това помагам днес, че своята беседа и среща с вас, да се научим бързо да бъдем, бързо да се адаптираме към новите неща, да сме отворени към тях, да си съдействаме с екипи, да се консултираме с други, да разговаряме в по-голяма степен в тази своя пенсионна златна възраст, защото хем има какво да кажем, хем отново сме отворени към новите знания и по един интересен начин ги пречупваме, ги трансформираме, ги прибавяме към своята ценностна система.
Да се превърнем в моделен възрастен човек означава да сме отворени към новото, да разговаряме с хората, да не се затваряме в къщи, да сме отворени, да се развиваме. Дори ако става въпрос за нова ниша и за нови опитности, например за хората от моята възраст, много нови уменията заборавени с компютър или с съвременни технически средства. Боравенето с нови езици, изучаването на нови науки, които се появяват. Защо да не се занимава с това нашата памет? Тя не е намалява, когато ние я ползваме. Нашия ум може да го съхраним, когато го ползваме и в така наречената златна възраст, като модерен възрастен човек. През следващата фаза от живота си човек решава пенсионната възраст, с кои дейности ще продължи да се занимава, от кои дейности ще се откаже, какви нови дейности ще освои, така както казва Артър Брук, в живота си да преминаваме от сила в сила. От красиви изживявания и създаване на нови събития към още по-красиви събития и нови изживявания. И вие знаете, че като че ли човек с възрастта се променя, но красотата остава в него и тя се оттегля навътре и отново личи във възрастния човек неговата тиха съзерцателност и красота, която много възрастни хора носят. Така че духа на старите хора бележи напредък, върви нагоре, макар и физическите показатели така или иначе да вървят надолу и ние постепенно да сме оставени от нашата дееспособност, бодрост понякога и желания за физическа изява. Това намалява, но това нека да не ни хвърля в покруса, защото такова можем, такова даваме на света. Всеки дава на света това, на което е способен, ала не пряко сили и ала не по принуда. Днес, уважаеми зрители, говорим за златната възраст. И отново ще повторя, което за мен е предверие към живота, защото все повече изследвания са направени и показват, че човек все по-дълго време съхранява своята психологическа дееспособност, своите знания и умения, своя дух, който развива и който е отворен към толкова много нови неща, които ни заобикалят. Колкото повече живеем, толкова, както знаете, ние придобиваме опит, затвърждаваме личните си гледища и социални позиции, верните идеали и принципи на поведение. Каквито и постижения да имаме, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия, те не са валидни вечно и не бива да ги превръщаме в достоинство това неизменно да прилепваме към тях. Така мислят, че стават нещата и на всяка цена държа да става точно по този начин. Това прилепване е изключително неполезно и стресиращо, защото понякога нещата, които можем да вършим по един или по друг начин, вече се вършат по съвсем нов, творчески, непознат за нас начин. В килера на нашия живот живеят много промени, живеят много прашни спомени. И сега, на средната и на по-късната възраст, твърде много аспекти на живота отново е препоръчително да се преживеят, да се осмислят. Не трябва да забравяме, пише Юнг, че много малко хора са артисти в живота и че изкуството на живота е най-благородното и най-рядкото от всички изкуства. Изкуството на живота. Това са думите на Юнг и през цялото си протежение на своя живот ние се учим как да живеем сносно, да славим живота, като го ценим, като го познаваме, като го изучаваме
И това всичко обединено в едно като дейности. Как, уважаеми зрители, живеем в следобяда на нашия живот или, както казва Карл Юнг, следобядът на човешкия живот трябва да има собствен смисъл и не може да бъде само жалък израстък към сутрешния ни живот, към оня живот, когато сме се събуждали като деца, като юноши, като млади хора, а после в какво се превръщаме? И дали после онова, което наричаме с думата после, ни удовлетворява, кара ни да се чувстваме достойно и когато кажем, ние сме в следобяда на нашия живот, във вечерта, при вечерта на нашия живот, да кажем, аз се чувствам добре. Как да го направим? Точно за това днес бия камбанката в моята беседа, носеща името Златната възраст. Статистиката показва, че се повишава честотата на душевната депресия при мъже около 40. При жени невротичните трудности започват по-рано. В тази фаза на живота, дълбоко подчертавам, между 35-та и 40-та година се подготвя значителна промяна на човешката психика. И забележете, вече е в различна посока. Характерът бавно се променя. Нерядко моралните принципи стават твърди и към 50-та годишната възраст се стига до период на нетолерантност и фанатизъм. Човек се държи за това, в което вярва, спазва и следва тези принципи неотклонно, които смята, че са истина. Това става някъде около 50-те години, когато характера вече е затвърден, може да се превърне в една аморфна застинала маса, която като лава на вулкан не мърда, ама как ще се развиваме, когато нашите убеждения са се превърнали в лава неподвижна и аморфна маса. Виното на младостта не винаги се избистря с напредването на годините. Често то помътнява и човек става недоволник, стари, който постоянно мърмори, постоянно прави забележка, постоянно се изразява по начин, който говори, подсказва, че той завижда на по-младите, на по-енергичните и на по-силните хора, които го заобикалят. Ако родителите на даден човек са още живи, като че ли периодът на младостта продължава, човек е сигурен, сигурно по-спокоен, когато са живи неговите родители, когато може да побеседва с тях и да се почувства като тяхния син или дъщеря. Често при такива случаи смъртта на бащата, вече възрастния баща, има ефекта на свръхбързо, почти катастрофално озряване. Когато се отиде бащата, човек по-бързо озрява. Когато си отидат родителите, народа казва, след родителите идва редът един ден, приближава редът и краят и на децата. Без да сме фаталисти, разбира се, защото никой не може да определи колко дълго ще живее един млад или един по-възрастен човек. Това не се нарежда по човешкия разум. Има една друга сила, която решава. Това е гласът на природата, на биологията, на силата, за която ние знаем толкова малко. Човек се чувства неподготвен винаги, когато идва смъртта или когато внезапно казва, охо, аз съм вече на 65, охо, аз вече не съм над 50, а съм над 60, не съм над 60, а съм над 70. И обръщайки поглед назад, човек започва да цени годините назад, и да вижда какво е имал, а сега с какво трябва да се съобразява. Нещата стават по по-труден начин. И както казва една жена, познат ми препоръчва, на години жена, познат ми препоръчва да тренирам скално катерене, аз не мога да си сложа бельото. Ами да, вече все по-трудно става човек да се обслужва, и когато някой му казва, ела да спортуваш, той сякаш забравя, че той човек малко по-бавно координира движенията, съгласува ги. Малко по-малко е издръжлив.
И когато има упражнения за бързина и точност, просто човек окапва от класацията и може и да не достигне до финала, а по-младите хора с лекота да стигнат до него. Човек се чувства неподготвен понякога за тази възраст, за този възрастов период. Някои го изживяват много тежко. Не приемат, че кожата се избръчква, че тялото започва да има миризма. Тя се нарича сенилна миризма. Че кожата започва да се люспи. Аз съм виждала стари хора, които такива люспи отделя кожата им, че ги почистват почти с прахосмукачка, освен с баня. И човек просто става различен и с шега ще кажа, сякаш е сменен. Но нека да помним човека, когато е бил млад. Защото тогава, когато е бил млад, нека да го помним в силата му. Това е същия човек, сякаш дегизиран в ново тяло и когато вече тялото спре да му служи, тя душата се избира да продължи пътя си и да се върне в дома. Ние пристъпваме в следобяда на живота малко неохотно, с фалшивото предположение, че нашите истини идеали ще ни служат както и преди. Ама между впрочем сме се озовали в един по-различен свят. И това, което сме мислили за истина, вече ни важи. И тогава вече трябва да се запознаем с нови понятия, с жестоки понякога истини. Защото на работното място може да кажат, ние вече нямаме нужда от вас. Децата може да нямат време за нас. Приятелите може да ни напуснат, преселяйки се от дома на оня свят. И да се чувстваме все по-самотни и по-малко хора да желаят да ни посещават и да се черпим с ликьора на спомените. Та да дойде и момента, когато с никой не можем да си хортуваме, защото просто са намалели нашите връстници. А да говориш с човек от друга възрастова група пак е полезно, ала не се иска да се сравняваме с някой набор или наборка, та да видим къде сме ние, с каква житейска скорост се движим в човешкото битие. Но ние не можем да живеем следобяда на своя живот по програма. Следобяда на нашия живот всеки го живее по своя си начин и той е различен, както са различни и хората. На неговата сутрин, защото на живота ни, на сутринта на живота ни, е било, се са случвали такива неща, които сега вече като че ли не са се случвали и като че ли сутрешното ни събуждане в младата ни възраст е окончателно изтрито. Няма е сутринта, няма го зенита на слънцето, когато сме имали пълнота на силите си. Ние вече сме в една малка вечер и това, уважаеми зрители, което е било истина за нас сутринта, вечерта ще се превърне в лъжа и ние започваме да мислим по един по-различен начин. Защото и коефициента на полезно действие ни е друг. Защото и щаха ни за много неща намалява. И както казваше майка ми, носете дрехи, когато ви отиват, хранете си, когато може да оцените храната и ви е вкусно. И всеки помни в детството си вкуса на филията, която е хапвал. И всеки помни колко се възхищавал от десен, рокля, панталон, блуза, риза. И всеки си спомня вкуса на детството. И какъвто е вкуса на детството, такъв е и живота на човека. Защото в сутринта на нашия живот се предопределя какво ще се случи по-нататъка. Ако в сутринта на нашия живот ние сме овладяли умението да обичаме, сме изградили топли връзки с околните, това е залог, че ще имаме интересен, плодоносен живот, който ще ни харесва, удовлетворява, наелектризира, вкарва в екстаз. Ние ще живеем достойно и ще го оценяме. И в заника, вечерта на живота си, ще се умеем да станем нахранени от масата, за да кажем, аз бях щастлив през този живот. И щом съм щастлив, нека да отстъпим мястото на други души да се хранят на житейската маса. При
Остаряването, уважаеми зрители, трябва да знаем, че животът ни не се издига и разгъва, а че един незабележим вътрешен процес го скъсява. За един млад човек е почти грях и със сигурност една опасност да се занимава твърде много със себе си. Но за остаряващия човек това е задължение и необходимост да се обърне сериозно внимание. Много личи на стария човек дали си обръща внимание, дали си дава на душата и на тялото това, което има нужда. Почивката, милостта, толерантността, забавата, шегата. На младия човек толкова не личи какво си дава, защото природата му е дала свежест, бодрост, бързо възстановяване и физическа дееспособност. Но устаряващия човек, той се грижи за тялото си, което е все по-старо, все по-сбръчкано, все по-носещо миризмата на възрастта. След като е разпространил светлината си върху света, слънцето оттегли лъчите си, за да освети себе си. Ето едно много хубаво сравнение, което можем да използваме. Ние осветявахме другите в детството и в младостта, сега в старостта е време, да, като слънцето, да направим, да започнем да осветяваме себе си. Вместо да правят така много от възрастните хора, предпочитат да са хипохондрици, постоянно да мърморят, да се страхуват от болести, да се оплакват от болешки. Много възрастни хора пригръщат скъперничеството, вместо да са по-щедри към себе си, защото малко време им остава. Много хора възрастни започват да се превръщат в доктринери и прегръщат едни доктрини, които на кого са нужни, освен едно празно философстване, с претенцията аз знам, пък вие не. Хората започват да аплодират ненужно миналото. Ами миналото си е там. То е напълнило нашите хамбари. Ние сме се изучили, изградили сме ценностната си система. Защо още смятаме, че миналото е по-добро? Че нали тогава полагахме повече усилия за толкова неща, сега живота е по-лесен. Изобщо говоря. Или хората се превръщат във вечни юноши, да тръгват да правят едни операции, да опъват кожи, да лекуват как изглежда кожата на гушата, кожата на ръцете, на деколтето, дърпат клепачи по-нагоре. Всячески се мъчат да изглеждат по-млади. Ама човек не може да бъде излъган така лесно, нито по отношение на това дали е заобиколен от умни хора или от идиоти. Човек не може да бъде заблуден твърде лесно да види един навечен юноша, че просто е попреминал годините си и той може да се е облякал като юноша, но той е човек над средната възраст. А тя е толкова достолепна и е по-интересен един човек, който си приема възрастта, отколкото един човек, който се вдетинява в желанието си да се подмлади, да стига чак до крайности, които го превръщат в карикатура. Аз не се присмивам. Аз говоря със съчувствие за хора, които искат да си прикрият възрастта. Важно е да сме чисти в плътския смисъл на думата, в физическия смисъл на думата. И възрастта винаги прозира. Каквото и да правите, дори маска да си слагате, и във времето, когато трябва да си измиете лицето, да паднат макияжа, коректорите, пудрите, фондютена, и отдолу прозират старческите петна. Е, какво обидно има, че и бръчките, и старческите петна показват къде е била душата в трудните си душевни терзания по протежение на човешкия живот, където страданието е по-напреден план и където радостите са толкова малко. Защо ние да се гмуркаме във фалшивите радости, да изглеждам привидно толкова млад, толкова запазен, толкова съхранен, толкова младежки вид?
Ама не може като застанеш до младия човек да не се види разликата. Но младия човек трябва да бъде воден, поучаван, да сме милостиви към него, да го разбираме. В него говори Богът на любовта, хормоните на любовта и там ние можем с това, като се владеем, много добре да го съветваме. Има обаждане. Заповядайте. Има обаждане. Ало? Да, здравейте. Добър ден. Някои умни хора казват, че живота бил като театър и всеки играл някаква роля. Сега, нека да кажа едно мое сравнение, де сега го измислих. Според мен, по-скоро живота прилича на ресторант. Там, каквото си поръчаш, това получаваш. И не само това. Накрая заплащаш адекватно това, което си поръчал. Да. И живее добре този, който добре познава менюто, но в подробности. Разбирате ли? Айде, чао! Да. Вие говорите за изкуството на живота и за схващаните на някои хора, а народа го е казал много ясно, каквото почукало, такова се обадило. Много неща зависят от нас и аз за това казах за слънцето да сме като него, което като даде на всички, пък накрая обръща и огрява себе си. И една мисъл ще допълна на слънцето, ще ти огрявам всеки ден, за да заобичаш отново. Човек, докато е жив, независимо в коя възрастова група се намира, в възрастово човешко многообразие, е петимен да обича, е в състояние да люби, да се привързва. И защо да не се привързва в хората? Защо да се привързваме към предметите? Предметите са преходни, хората са преходни, но това, което може да ти даде човек, живо същество, не може да се мери с хапче или с някаква вещ. Без да омаловажавам, разбира се, материалния свят. Хората, които се преструват на млади външно, плащат високата цена, защото подклаждат една заблуда и защото сякаш се отричат от втората половина на живота си и те смятат, тези, които се правят на вечни юноши, че трябва да са валидни истините, които владееха първата половина на живота. Аз трябва да храня семейството, да, ма идва време за почивка. Аз трябва да бъда добър любовник или добър съпруг, да, ма вече физиката е друга. Аз трябва да съм по-добър от съседа, ама съседа има много по-вече време, защото е по-млад. Тоест, ако ние използваме принципите и целите си от първата половина на живота и ги слагаме във втората половина на живота, уважаеми зрители, ние ще загубим връзката си с реалността. Народът е една много хубава мисъл. Ще изпушим, ще изперкаме, вече влизаме в жаргона. И тогава, когато това се случи, ние ще загубим връзката си с реалността, ще се превърнем в едно хвърчило и това няма да е истинското живеене с чувство, че достойно крачиш по земята и тя те подкрепя. Земните хора са най-духовните хора. Обикновените естествените хора са най-невероятните хора. А чудаците, които ни заобикалят, които пледират, че са повече от другите, които искат в тях да се акцентира вниманието ни, са изключително самотни и сломени. Много добре определям човек, който иска да изпъкне и който играе играта на, и се е включил в играта на клоуна. Аз ще покажа колко съм смешен, аз ще ви развличам, за да ми оцените, за да ми ръкопляскате. Вътре зее такава празнота и такава самота, че тогава този човек може да отиде при психиатъра в града и при психолога, за да го лекува от неговата депресия и тогава доктора или психолога да го посъветва да отиде при клоуна и тогава клиента да каже: аз съм този клоун. И като клоун и в живота да прикрие мъката си, страданията си, тревогите си, мислите си, работя като клоун, но депресията ми, въпреки клоунизма ми, в пряк и в преносен смисъл се засилва. Много трябва да сме свързани, такава е моята препоръка, с реалността. С това да ценим годините си и да знаем, че те носят един свой специален аромат и една неоценима мъдрост.
аз имам навика всяка година да казвам, това е най-щастливата ми година. И вярвам, че съм се умяла да направя годината си най-щастливата. Някой ще ти каже, ама тя не може всяка година да е най-щастливата. Да, но аз го твърдя, защото понякога, когато се чувстваме щастливи, усещането, че щастието ни е безусловно, ни обхваща. Няма причина някой да каже, аз съм щастлив, защото имам 1 милион джоба. Или аз съм щастлив, защото получих отличие от рекордите на Гинес. Или друг да каже, аз съм щастлив, защото съм избран за президент. Ама тук има условия. Аз съм щастлив, защото. Ние се чувстваме щастливи, няма значение по кое време, в кой житейски сезон се намираме, когато това е безусловно. Това е едно чувство, което ти обзема, не е с употреба на дрога, субстанции, психотропни, алкохол, храна и такава, които ни дават различно чувство, светоусещане. Ти просто чувстваш, че си щастлив безусловно. Между друго, когато имало войни, и сега има войни, разбира се, и хора умират от глад, те казват, че когато човек умира от глад, страха изчезва. Това е едно много интересно изследване, а когато ние се тъпчем с ненужни неща повече и събираме около нас ненужни неща, повече се страхуваме, че можем да ги загубим. Според западната философия, колкото трупаме, толкова по-добре. Според източната философия, ние през целия си живот трябва да махаме ненужното, онова, което ни обременява. И много пъти, когато човек каже, имам 3 къщи, имам 5 коли, той постоянно мисли как да ги пази, как да ги съхранява. Познавам човек, който получи от тотото предметна награда, много скъпа, ами той изпадна в ужас как да я съхрани, какво да направи с нея, защото вече той ние беше купил пожелание, той е спечели от спортния тотализатор. Тоест, уважаеми зрители, ако можем в златната си възраст да махнем ненужното, онова, което само ни кара да се страхуваме, да се обременяваме. Познавам хора, които не напускат неудобните си жилища някъде далече на село или в малко градче, въпреки че имат по-хубави апартаменти в по-големите градове, за да пазят къщата. Защото там има един меден казан, защото там има един мъркуч, защото там има тел и те поставят пъстротата на човешките си преживявания, срещи с хората, социални контакти на нивото на мъркуча, подсинкования казан или медния казан и едно наследство, което и нашите деца просто след нашата смърт ще го сложат на буклука и въобще няма да жертват това, което един възрастен, почтителен, добър човек иска да опази за децата си. Ама децата след смъртта ще го вземат и ще го отнесат някъде, защото вече не се ползват медени казани. Сега няма такива мъркучи като едно време и така нататък и така нататък. Днес темата е златната възраст и, уважаеми зрители, дълголетието има смисъл за човешкия вид, към който принадлежим. Ние се гордеем, когато кажем, аз съм от дълголетен род. Говорила съм за рецепти за дълголетие, колко е важно да оценяме това, което имаме и да съхраняваме и да работим за изграждане на вътрешния си мир. Следобедът на човешкия живот също трябва да има собствен смисъл и не може да бъде само един жалък израстък към сутринта на живота. Отново го повтарям, защото живота ни трябва да бъде хомогенен, цялостен, пълноценен, пълнокръвен, разнообразен, истински, жизнен. Смисълът на сутринта лежи в развитието на индивида, нашето вграждане във външния свят, продължението на нашия вид и грижата за нашите деца. Това е в сутринта на човешкия живот. И това също така е съвкупност, това е очевидната цел на природата. Ала когато тази цел се постигне, какво следва? Ние си задаваме този въпрос. Който носи в следобяда закона на сутринта, ще
плати с увреждане на душата си толкова сигурно, колкото и растящия младеж, който се опитва да спаси детския си егоизъм и участва в грандиозен социален проект, който всъщност е и провал. Тоест, ще го кажа с други думи, когато човек и на млади години, и на стари години иска да се движи с една и съща скорост в живота, ще се провали. Вие знаете оня анекдот, една баба решила да прави всичко това, което правило 5-годишното и внуче. Да скача, да се търкаля, да бяга и до вечерта тя не оцеляла. Ама истината е, че ние не можем да правим много неща, както ги правят младите хора. И обратното. Има млади хора, които живеят като старци. Първо, второ, трето. Трябва сега това, трябва сега онова. Няма да излизам от стаята, няма да ходя в света. Ама ти не си старец. Какво правиш с хормоналните си фойерверки? Какво правиш с нуждата си да пригърнеш някого? Да имаш допир, докосване кожа в кожа, защото имаш хормони. Че, нали знаете, уважаеми зрители, най-голямото отклонение и патология е човек, който е хормонален, да е целомъдрен. Ама той, щом има хормони и вече в детеродна възраст, защо не трябва да търси партньорта да продължи човешкия род чрез потъване в любовта? Ето, за това се използва този термин, да потъна в любовта, да пропадна в любовното чувство, което е свързано с служене на любовта, та да продължи човешкия род и да прибъде света, в който живеем. И това е целта на природата. Правени на пари. Много хора казват, основната ми цел е правенето на пари. Други казват, искам да направя кариера в политиката. И тяхните цели са социални. Там стоят, в социалния живот. Други пък искат да изградят здрави семейства и добро поколение. Това, уважаеми зрители, е свързано с нашата природа, с нашата култура, с това, което ние избираме. Аз избирам, че с моята ценностна система към каква цел да се насоча. Един иска пари, отново ще повторя, друг иска добро семейство, един иска кариера, друг иска деца, продължение на потомството, оставане на име. Вие сте чували неведнъж да казвам, че тъй като живеем в един безсмъртен свят, а сме смъртни, онези, които искат да отидат в бъдещето, оставят гените си и влизат в бъдещето чрез децата си. Онези, които нямат деца, имат време и възможност да правят героични дела. И всеки помни Левски, уважаеми зрители, Левски, който няма семейство, но остави героични подвизи. И всеки помни Ботев, който остави семейство и дете, и пише това прекрасно писмо и наскоро беше честването на Христо Ботев на своята единствена любима Иванка и на своето дете. Извинете, Венета и Иванка са жена му и дъщеря му, на които остави едно писмо, в което показва своето възхищение и обич и служене на семейството. После отечеството си пише Христо Ботев, обичам вас, най-много вас. Тебе, Иванки и Винето. Това е. Отдал се на семейството. Културата лежи, културата понякога лежи извън културата на природата, т.е. понякога човек може да има цели, които не са свързани с неговата природа, социалните цели, може понякога да нямат връзка с целите на природата. Може ли случайно културата да е смисъл и цел на втората половина на живота? Защо не? В примитивните племена наблюдаваме, че старите хора са почти винаги пазители на мистериите и законите и чрез това се запазва, съхранява културното наследство на племето. Тоест там уважават старите хора и в златната си възраст те са жреци, те са служители, които пазят мистериите на племето. Как стоят нещата при нас? Къде е мъдростта на нашите стари хора? Къде са техните безценни тайни?
техните завети. И сега ще ви спомня за златния триъгълник баба, дядо и внуче, че тогава ние даваме на нашите внуци нашите безценни завети, тайни съвети и рецепти, които да продължат чрез нашите внучета в следващото поколение. В повечето случаи нашите стари хора се опитват, за съжаление, да се конкурират с младите. Това объркване идва от ширящото се надценяване на достоинството на възрастта. Значи, аз съм забелязала, че в България има расизъм по отношение на възраст. Възрастен ли си? Така сме зле възпитани, че може да те подбутват, че дори и да ти кажат, ма що си изпълзял на улицата, а не стоиш вкъщи да си мреш на спокойствие. Това го казват младите хора. Надценява си възрастта. Този млад човек се чувства подценен, защото е млад и силен и защо са тръгнали пенсионерите да се возят по автобусите. Аз съм го чувала. А не си стоят вкъщи с памперса и там да се занимават и да си умират. Липса на възпитание. Липса на уважение към старите хора. Това се среща в недоразвити хора, невъзпитани хора. И аз не ги критикувам. Аз искам да обясна, че когато ни критикува един такъв недозрял човек, ние виждаме дългото влияние, лошото влияние, огромното влияние на неговите родители, които са психически незрели хора. Заповядайте. Ало, аз съм аз. Абе, защо възрастният не знае какво да каже на младия, бе? Може да му каже, абе, дай бе, младежо, да сравним целта на излизанията ни. Ти за какво си излезал и аз за какво съм излезал. Дай да ги сравним и ако твоето е по-ценно, добре ще се прибера. Айде, чао. Така. И в този, значи, младите не искат да говорят с старите. Младите единствено, когато пътуваме в градския транспорт, може да ти направи забележка. Да, има млад човек, който ще стане, ще ти отстъпи място, но не им се говори с старите хора. Старите хора са по-охотни да хуртуват с околните, само че околните нямат време. Всеки е тръгнал да бърза, да пътува, всеки следи спирката, на която трябва да слезе. И така, в градския транспорт не е удобно да си дават заветите старите хора, а по-добре да в своето семейство и на клубовете, в които се събират старите хора, в семействата и в клубовете да придават своите завети. Винаги трябва да гледаме напред и каквото съм научил зад моите няколко десетилетия, повече от половин век, да мога да го предам на следващото поколение по най-различен начин. Чрез изкуството. Картина, книга, чрез разговора, чрез описването на изкуство като танци, като хора, като песни, чрез предаване на умения за готвене, за шиене, за нареждане на изложби, за обработка на храни, компоти, зимнини. Всичко е предаване на завети и това е разговора, който можем ние, възрастните, знаещите, мъдрите и опитните хора, да предадем на онези хора, които се учат. Затова много често има заведения госпите на баба. Има книги, рецептите на баба. И това е приноса на старите хора към младите, защото предават своя завет и своя опит. Не трябва да бързаме старите хора да искаме да се връщаме назад. Ами нека да вървим напред и да дадем това, което сме научили до тук. Трябва да се обясни на тези хора, които искат да младеят, ама по един смешен начин, че е трудно да се види каква друга цел може да предложи втората половина на живота, освен нова цел. Да съхраня свежестта си, доколкото е възможно на своята преломна възраст и да предам заветите си. Ала не мога да се състезавам с младите и да бъда конкуренция за тях, уважаеми зрители. Не се сравнявайте с младите хора. Старите хора са си с тяхните достоинства. Младите хора са си с тяхните предимства. Аз винаги казвам, че младите хора ни превъзхождат, но и ние поназнайваме нещо и бихме могли да ги учудим. Не като спорим и не като се сравняваме с тях, а като получим правото на изява,
да кажем нещичко под сурдинка, което е мъдър съвет или е окуражаване. Защото младите хора по-лесно се обесърчават, а когато се обесърчим, работата ни е спукана, с две думи. Развитие на живота се наблюдава точно когато сме на различна възраст. Дали, вие ще кажете какво разбирате под развитие на живота. Ние научаваме нови неща за живота. Ние се променяме. Ние разбираме колко е полезен. Ние създаваме и репутацията си, изграждаме статуса си. Има обаждане. Заповядайте. Заповядайте. Ало? Така. Продължаваме, уважаеми зрители. Днеска говорим за златната възраст. Имаше няколко обаждания. И аз ви благодаря за подкрепата ви. Темата е много интересна и много пъти слушателите и зрителите на Пловдивската обществена телевизия са ми подканяли точно да говорим за тази възрастова група, а днес, както казах, е деня на възрастовото многообразие. И светът печели, че има възрастово многообразие, уважаеми зрители, защото благодарение, че има млади и стари, здрави и болни, ниски и високи, белолики и чернолики. Благодарение на това възрастово многообразие и расово многообразие, светът е интересно място. Ние винаги можем да научим нещо ново за културата, бита, вярванията, историята на хората около нас. Ние винаги се учим от различните тежки, леки, интересни съдби на заобикалищени хора на различна възраст. Проблема на едно дете е също така голям. Марк Твен казва, когато едно дете си загуби куклата, това е както ако един възрастен човек загуби войната. Детето е загубила куклата и това е още по-сериозно, допълва Марк Твен. И продължавам, уважаеми зрители, с темата. Много хора се опитват да улеснят поколението след тях, да живее по-лесен живот. Аз съм говорила с родители, които казват, искам да му остава удобно жилище, искам да му остава мрежа от добри приятели. Ама ние не можем да живеем вместо нашите деца и наследници. Ако ние научим детето си как да се справя и с глада, как да се грижи за себе си и когато това му е много трудно, как да не губи вярата и да се развива духовно, тогава това е повече свършена работа, отколкото ако сме оставили една спестовна сметка на нашето дете. Разбира се, родителя винаги иска на детето да е по-лесно и в този смисъл малко нехай как ще се изгради характера. Ние по време на детството искаме децата да ни слушат, а после когато влезат в кохортата на работническата класа и на работещите служители, искаме да се менеджират, утвърждават, изпъкват, да имат мнение, да се борят. Еми как ще се случи, като ние сме ги формирани послушни и така бих казала кланящи се на авторитетите. Да. Децата трябва да уважават авторитетите, децата обаче трябва добре да си поставят границите, да си знаят мястото и да върват напред. Защото младият човек винаги казва истината, той е много прям и има какво да се учим от тях. Заповядайте, в предаването сте. Освен за втори път се обажда Петър Мечев. Да. Аз малко по-така радикален. Да. Моите деца, като направих 18 години, казах, ще татко ще дават и тук по 10 лева за издръжка на семейната фамилия. Да. Сам си направи сватба, сам си купи жилище, сам си го заведи, сам си направи сватба. Да, да. Дядо Петю е беден човек, нищо не направи. Никой не са ми казали, татко, ти трябва да направи сватба или годеш и така нататък. Аз съм другото сто европейско. Да. И давам примера, който аз съм го направил с моя светски живот в обратно на България, като селянин. Аз съм селянин и казвам, че селянин не е обидна дума, тя е
една благодарствена дума на селянин. Благодаря ви. Да. Благодаря ви, господин Мечев. Разбирам възхищението ви от това, че вашия син сам се е справил, нали, вашето дете е организирал този сватбен ден. Това е на фона на пък многото инициативи, които вие сте направили за него. И вашия син също ги цени, да знаете, така както и вие цените това, че той си е помогнал сам. Ама всички знаем и на това сме учили нашите деца, както и вие сте учили вашето дете. Една много така мисъл, която уважавам, помогни си сам, за да ти помогне и Господ, и света, и силата, и кой в каквото вярва. Уважаеми зрители, за съжаление за много хора приближаващата се старост е само и единствено намаляване на живота. Те не притежават спокойствието на старата възраст. И не трябва да забравяме, че много малко хора са артисти в живота. И ще продължа след последното обаждане, защото има много малко време. Заповядайте. Алло. Да, чувам ви. Заповядайте. Да, ами понеже казахте за там автобусите, аз пътувам всеки ден. Да. И понеже ме знаят някои шофьори, че съм с карта, особено когато съм сам, и не ми спират. Да. И някой път се каша ми за една спирка, налага ми се да се прехвърлям. Ами правят ми забележки, защо съм се качил за една спирка, а аз съм инвалид човек. Да. Да. Няма никакво уважение към възрастните хора. Ама ти защо всеки ден се върнеш, не знам какво правиш, да. Не знам си какво, не знам защо. Бих казал, че няма никакво християнство. Да, да. Няма никакво съчувствие. Шест. Какво ще му стане да натисне едно копче и да пътне сирачката на диска? Трябва да е човек, пък е много трудно да е човек. Много пъти до този център, който контролира градския транспорт, и някои път ги го плавят и въпреки ще продължават да ги правят. Да, да, благодаря ви. Ще ги плавят за това работа. Благодаря ви. Благодаря ви. Абсолютно сте прав, че много често се шири неуважение към възрастния човек, докато хората в тази своя златна възраст заслужават и уважение, заслужават и почет навсякъде, където се намират. В последните няколко минути сме на срещата си, уважаеми зрители. Кога можем да станем удовлетворени от масата на живота? Разбира се, когато сме усвоили изкуството на живота и сме оценили всичко това, което той ни е предложил. Мнозина приближават прага на старата възраст с неудовлетворени искания и неизбежно обръщат погледа си назад. За да живеем и то изучавайки, освоявайки, познавайки и достигайки до изкуството на живота, е добре, уважаеми зрители, да използваме максимално нещата, които имаме и ситуациите, в които сме потопени, да обичаме хората, да боготворим божественото. Всеки боготвори. Единственият избор, който правим, е кого да боготворим. До нови срещи и дай Боже през всяка своя възраст да личи как приливаме силата си в нова сила. Наслука напред да се обичаме.